Дали да минеш по тази улица или да отидеш на това място, всеки избор води след това съответните последствия и съответните решения. И да предадем на децата си този жажда да откриват новости и да създават новости. Поли, здравей! Седим си с Поли в парка. Тя ще ни разкаже в коя част на Париж сме. Да, здравей, Джейн! Добре дошла в Париж. И привет на всички, които ни следват и ни гледат днес. Ние сме в Париж, в 17-ти район. Това се нарича Батиньол. И едно много прекрасно, тихо, спокойно място, където туристите ни идват много често, освен ако не го познават. Но ето тук е спокойствието в един парк на квартала, в който всичко е прекрасно, зелено, свежо, има птици и не се усеща големия град. Видях колко близко живееш ти тук и колко ти е прекрасно, че си имаш даже два парка. Богатство. Си сред цветята, сред растенията, за които ни разказваш в твоите книги. Не точно тези, разбира се, но си близко до природата. И даряваш ни всички нас с тези творения на природата. Даваш ни ги хем за красота, хем за лекуване, хем въобще за самочувствие, за, за тази енергия, която дават ароматите и от която се правят парфюмите, защото това е енергия, това е влияние и това е състояние. Това, че сме тук сред природата, не е случайно, скъпи приятели. Тук ще започнем нашия разговор в Париж с Поли, която е моя приятелка, автор наш и съученичка. И след това сме учили в един университет. Времето ни раздели, по-скоро пространството ни раздели. А пък сега отново се събрахме. Колко години вече, Поли, кога издадохме книгата? Може би вече 5-6 години от първата книга, след това 3 години от втората книга, вероятно в процес на писане трета книга, ще видим. Има много неща да научаваме от тази природа, която ни заобикаля. Това е нашето място. Това е нашето място. Не случайно и в големите градове и столици, един космополитен град като Париж, всички хора търсят тази зеленина, тази песен на птиците. Защото всичко, което ни е нужно, го има. То е дадено, то е от земята поникнало. Дали ще се лекуваме с него, дали ще се доставим красота, дали ще се грижим за красотата си и дали ще се парфюмираме с тези аромати на природата, всичко е дадено там. Ето го пиленцето, което идва да ни каже, да ни поздрави и да ни каже, че то също участва в нашата обща снимка днес. Толкова е хубаво. Да започнем с нашата 7-ма гимназия, която ни събра 9-ти А клас. Поли. Страхотно пътуване във времето ще направим, защото това показва и още нещо, че хората в живота не се срещат случайно, че нашите съученици събрали сме се с тези хора в училище и може би в нашия жизнен път те ще имат някаква роля, някаква бъдещо участие. Трябва да ви призная, че всяка година, абсолютно всеки път, когато се върна в България, минавам по тротуара пред 7-ма гимназия и поглеждам стаята, в която учих 3 години. Спомням си на кой чин стоеше Жана и си спомням на кой чин стоях аз. Ти беше до прозорцата. Аз бях до прозореца, ти беше до вратата. До вратата, за да мога всеки момент бързо да... 7-ма гимназия с всичко, което ми е дала, аз и до ден днешен и в реализацията ми във Франция не мога да не благодаря, да не съм благодарна на съдбата, че учих там, че се срещнах с толкова прекрасни учители. Във всичко, което съм учила, да. Ние с теб учихме доста математика. Да, точно за това си говорихме вчера, колко ни е дала математиката, защото тя дава едно вътрешно структуриране, една вътрешна подреденост, една вътрешна не толкова целенасоченост, логическо мислене, логическо свързване на нещата, поставяне на правилното място. Учиме за това, за да знаем, че има дадено и че има търси се.
И че ние в този процес между дадено и търси се, в това нещо ние трябва да намерим логиката, да съберем даденото, да допълним логика и да намерим това, което се търси. Ами това е живота, това е ежедневието на човека. Ако ти нямаш чувство за приоритетност, за това какво трябва първо, какво трябва второ, какво трябва трето, да. Ти си загубен. Стъпките. Ти се оплиташ като пиле в кълчища и накрая вечер си лягаш разстроен, защото не си успял да реагираш, да решиш някакви неща. Служи ни в живота и това чувство за новаторство и за откривателство, но това чувство остана в мен. Това търсене на някакви нови неща като необходимост. Дали да минеш по тази улица или да отидеш на това място. Всеки избор води след това съответните последствия и съответните решения. Всъщност аз винаги съм смятала, че свободата е да имаш право на избор. И ние не трябва да се плашим да ги правим тези избори. Страха от провал трябва да бъде нула. Но ако човек иска да осмисли живота си, да има богат живот, трябва да опита доста неща, така както опитваме доста ястия, за да видим дали ще ни хареса или не. Ако нещо не стане, ако нещо не се получи, ние по пътя сме научили нещо, за да ни помогне в следващата стъпка. Поли ме подкрепя с това, което ще направим и по-нататък за моя канал, в който искам да разказваме, да имаме реални срещи с нашите автори. Ама тези нашите автори, те вече са и мои приятели, даже и големите, които сме издали. Тези книжки се появиха в момент, в който в България навлезоха етеричните масла, навлезоха растителните масла, употребата им се откриваше в този момент, в който аз вече я бях открила за себе си и бях получила и образование. Просто съм страшно благодарна на издателство Жануа 98, че повярваха в тази моя информация, която да се сподели, да бъде достъпна на повече хора, за да помогне. Това е смисъла, да даде нещо на тези хора, да им е полезна. Правихме една притурка 2005 година Водолей. И след това, когато ти разказах за тази притурка, решихме, че ти ще правиш една много хубава рубрика. Да. Писма от Франция. Писма от Франция, да. Тези хора са открили толкова много хубави неща. Защо и ние да не се възползваме от тези открития? И когато ти ми предложи да пиша няколко кратки статии за интересни неща от Париж, това беше още един начин да разкажа в България как тук се случва примерно един 21 юни, празник на музиката. Идеята ни беше да взимаме неща, които тук се правят, имат ефектност, да ги правим и в България. И се радвам, че това, което ти написа Нощ на музеите, в България вече се прави. То е мащабно, то е голямо. 2005 година сме посяли това семенце, а пък други са го реализирали. Въпросът е, че тогава изключително се впечатлих за твоя разказ за жълтите стотинки. Когато ти ми разказа, че децата са героите, си представих колко е важно това, че тези деца, които ще събират тези монети и ще ги предават нещо за друг, който е в нужда, това нещо ще се случва в тяхните малки мозъчета и това ще остане за винаги. Така както остават тези гимназиални години, за които ние винаги ще се спомняме, по същия начин това събиране на тия стотинки в детската градина, в училище, ще ги променят тия деца в хубава посока. И винаги си казваме, че те са строителите на България реално, защото те са следващото поколение, те са след нас. Детето в крехка малка възраст, то е обградено с грижи. Ние се грижим за него, възпитавайки го, учейки го да може да прави нещата в живота. От тръгването, от прохождането, от проговарянето, ние се грижим за него. В един момент обаче, ние трябва да помислиме, че детето, освен да получава, трябва да се научи и да дава. Защото по-голям възрастен човек, когато стане, ако то не е научено да дава, а само да получава грижа, то тогава ние сме отгледали един осакатен човек. Той тогава ще подмине на улицата човек, който е припаднал и моли за капка вода. 16 години акция Жълти стотинки тръгна от един наш разговор, както днес в този парк, само че на друго място и по друго време. И просто аз лично благодаря на всички хора, които участват в тая акция до ден днешен и в момента някъде някой предава. Пак ще се върна. Тези приятелства, които са в гимназиалния етап, те са изключително градивни. Скъпи приятели, скъпи майки и бащи, подкрепяйте децата си. Не ги карайте сега, както има изпити по 7 клас. Не ги
вкарвайте в някакви ваши амбиции. Просто оставете децата да чувстват какво искат да направят, къде искат да учат. Кое му е по сърце, както се казва. Подкрепете Кое ги. гори? Кое гори, защото гори? те там ще срещнат точно такива хора като себе си и след това ще продължат. И всеки трябва да повярва, че всичко е възможно, че не е нужно някой друг да го направи, че всичко, което се прави в този свят, на някой е хрумнала идея, споделил е, намерил е начина, пътя и го е направил. Ние не бива да смятаме, че книги се пишат от еди кои си хора, пък благородни акции се правят от други. Не е за мен. Не е за мен. Значи всичко е за нас. Всичко е. Ако решиме утре тук да направим пътека или да построим паметник, да, ние имаме тази идея, утре ще тръгнем по стъпка по стъпка, ще научим как се прави това, къде трябва да се... Алгоритъм. Има си алгоритъм, както се казваше в програмирането, блок схема. С условие. Ако е да, това. Ако е не, това. Това е математика. Аз си спомням, че до гимназията ние имахме кръжоци по градинарство, по цветарство, ботаника, зоология имах, по зоология. по зоология. Да. И реално какъв е смисъл на това нещо? Децата да са по-близко до природата. Децата да са по-близко до тези неща, с които е населена земята. Липсва на децата това нещо, защото те са в компютрите, в телефоните, в мрежата, в машините, а това да седнеш и да го докоснеш това цвете, да знаеш как да го засадиш, на каква дълбочина, как да го поливаш. Само ако имаш дядо, баба на село, можеш нещо да се докоснеш, обаче ти не знаеш къде живееш, ти не знаеш какво те заобикаля, ти не познаваш по този начин себе си, ти не знаеш нищо за този свят. Ябълка, круша, ясен, липа и така нататък. Ти просто ходиш като един биоробот, ходиш и се движиш, без да знаеш за какво става въпрос. Ама, нали, опознай себе си, за да опознаеш Бога, казано е от мъдреца. Ние не случайно избрахме да сме близо до земята, да сме до дърветата, до цветята, защото това е нашата естествена среда. И всеки, който е опитал и се връща и води децата си и ги учи това цветенце какво е и че това е билка, а това е плевел, всички тези хора се чувстват прекрасно. Може да е за един уикенд, може да е за ваканция, за отпуска, но децата не трябва да се отделят от земята и от природата. Бетона не е нашата естествена среда. Той ще изчезне. Това, което ще остане, е чистата земя. Природата ни е дала и лекарството, и капсулата за прием. И растението, което расте, от него да си направим маслото, етеричното, от маслото етеричното да си го разтворим в растително масло, за да не ни изгори. И растителното масло също го взимаме от природата и си го приемаме, за да може с тази капсула да вкараме лекарството. Всичко идва от тази земя. Децата трябва да я обичат тази земя, защото сега има деца, оле муха, оле насекомо, оле пчела. Ами това, ние живеем заедно, паяк, гущерче. Ние живеем заедно. В една среда. В една среда. Ние сме, както ние живеем и стъпваме на тази земя, така и тези малки животинки живеят и си имат своето предназначение в природата и децата трябва да се научат да ги обичат, да ги уважават, а не да се страхуват. Нашето желание да се намесим в процеса на обучение в училищата и да предложим нещо по-добро е точно това. Да не отиваме в крайности, които да ни лишат от основното ни предназначение. Откъсват ни. Да бъдем здраво стъпили на земята, не здраво стъпили на бетона. Нашата планета. А стъпили на земята, знаещи да запалят огън, знаещи да посеят картофче, да наберат сливи от дървото или плодове, ние не знаем да оцеляваме. Нямаме друг шанс. Ние ако това не научим децата си, ние не сме ги научили на нищо. Да се започне от някъде. Всички нови идеи се експериментират в някакво училище, в някакъв район, вероятно наблюдават се, правят се анализи. Всичко е възможно. Може да се започне от някъде, ако резултатите са добри и това помага, обществото трябва да се намеси. Образованието и възпитанието. Двете неща, те върват заедно, те са успоредно. Едното компенсира другото. Там, където едното е малко, трябва да компенсира другото. И по този начин тези две стабилни основи изграждат човека, изграждат личността. Когато се говори, когато се споделя,
Не през Zoom, както сега, или по телефоните. Не, напротив, да седнем заедно, да обядваме, да пием чай, да пием кафе и да си говорим за тези неща. Да. И в този разговор да се роди нещо, което да бъде предложено на обществото. Ами добре, Поли, благодаря ти много за този разговор в парка. Ние ще продължим нашата среща в други части на Париж и с други теми, които ни вълнуват, така че не ни изоставяйте. Намираме се в Париж, на брега на Сена. Едно корабче, което ни е подслонило тук и ни е предложило да се освежим в този чудесен, прекрасен, слънчев летен ден в Париж. Казват, че изгледа от Сена към Париж и към прочутата Нотр-Дам де Пари, църквата, е най-красивия, който от всички гледни точки, от всички страни погледнато. Така че разходката по Сена е едно много вълнуващо преживяване. Аз се оказах в Париж във връзка с служебни задължения на съпруга ми и бях, така да се каже, поставена в ситуацията да дойда като майка, като съпруга и да се опитам да се интегрирам в един нов свят, в който вече нямаше мои роднини, нямаше мои приятели, нямаше мои познати. Трябваше да си изградя да си изградя моя път, среда да изградя, да си намеря мястото в този свят. Защото когато човек изгуби своите стожери и своите ориентири, той изгубва мястото си в света. Първото усещане, което имах, е това, че изгубих мястото си спрямо майка ми, спрямо баща ми, спрямо брат ми, спрямо приятелите ми, спрямо служебните ми задължения. Тук всичко започна наново. Фактически аз наистина дойдох без да говоря френски език, което беше огромно неудобство и трудност, която трябваше да преодолея. Разбира се, всичко започва. Първата стъпка е да се научи езика. Не може човек да си помисли, че ще живее в една държава, независимо дали ще ходи на работа веднага или няма да ходи и няма да говори езика. Първото нещо е абсолютно задължително да се говори езика. Деца, ако имат, те тръгват на училище, съпрузите работят. Аз като съпруга на неработеща в момента, в който дойдох, трябваше и започнах да изучавам езика. Това, което интеграцията в една държава чужда означава, е да я опознаеш, да я обикнеш, да я уважаваш тази чужда държава, която ти е позволила да стъпиш на нейната територия, на нейната земя и да поискаш наистина да се интегрираш в тази страна. Другото не се струва. Другото е едно измъчване и раздвояване на личността, което води до неудовлетворения и което в един или друг случай ще излезе в някаква форма на негативизъм и на неудовлетворение и ще бъде нещо разрушително за личността. Аз бих казала така, когато отидеш и се адаптираш в една държава и се влееш в живота на тази държава, ти не се изгубваш. Моето виждане е, че ти се усъвършенстваш, ти се надграждаш, ти се възпитаваш, ти добавяш знание, можене, умения, култура, традиции. Всичко това ти го добавяш. Ти ставаш един по-богат човек. Ти не ставаш друг човек, който ще убие първия, който е роден в България. Нали? Аз съм същия човек. Аз нося моите спомени от България, нося си моите емоции от България, моите чувства към родина. ДНК-то ти бе. Аз съм си българка, но аз съм надградила. Аз съм станала по-богат човек с това, че съм изучила историята на тази държава, езика на тази държава, традициите, празниците им, когато те празнуват и аз празнувам. Това, което правят някои хора, да останат капсуловани, мислейки си, че ще се изгубят, не, напротив. Вие се усъкътявате, ако останете да си говорите само на български, ако уважавате само българските празници и комуникирате само с български емигранти в страната, в която отивате. Просто учете децата, че всичко е в техните ръце. Ако решат да бъдат космонавти, ще бъдат космонавти. Ако решат да бъдат моряци, ще бъдат моряци. Че всичко, което се прави, е направено от малки деца, които са пораснали и които са вярвали в мечтите си. И са си мечтали, да. Информацията ни залива в момента. Вместо да гребем от тази информация от блатото, където са
клюки и глупости. Нека да гребнем от истината, от напредъка, от там, където се слага откритието и на тази база да сътворим нещо ново. Това е прекрасно. Това осмисля човешкия живот. Ние сме на тази земя за това да създадем нещо ново и да предадем на децата си този жажда да откриват новости и да създават новости.